Само има тафицерията в левия спорт. Ако искаш, няма какво да дадеш баща ти си вече да напълниш. Кое е така? В гараж. Мамо, отиди! Отиди! Още двама като минат, че тук ще стане и мой замина. Стане укрипка. За гърците ли са? Айгър! Така си вече. Мамо, каква снимка са му направили, не можа да го фана на цяло. Ей! Взе си отвънка, бе! Чакай малко снимка. Мамо, фана го, ма то фана го обаче, ама в края ми на снимката, не ми в центъра на снимката. Ти очакваш, че мини. Да, бе? Брали сте го добре, че не има дървове. Ето много вляво, дясно се минаш. Еш, там се е тук вече. Чакай, Ванка! Много юг!